основно български, от Украина имаме гости, съдии от Куба, от Испания, от Гърция гости имаме, председател на Българския ловно-рибарски съюз. За трета година подред провеждаме международна кинологска изложба с ранг цъци. Това е за всички породи кучета. Надяваме се да стане традиция. Гост също ни е председателката на Световния кинологски алианс Мария Ферер. И още много колеги от България, които са дошли да уважат нашата изложба. Разлог, Банкя, Монтана. Ние като местния клуб на Перник сме организаторите. Под егидата на община Перник се провежда изложбата. Всичко. Краставици и мару. Краставици не ги предпочита по принцип, ама... Много хран. И с гранула и месо. Има ли някакви специални правила за отглежда? Да, я знам, има. Да, постоянство само. Да, на колко години? Години и половина. Да, да. Ще стане още по-голям. Какъвто стане, такъв ще го гледаме. Казва, на 6 месеца е Рита. А тя мъничка Рита? Да. И все още се учиме. И откъде си я довел? Откъде? Еми, от тук сме от Перник, от града, да. Взехме от Видин и така. Защо реши такова куче да гледаш? Еми, защото преди имахме същото и просто така реших. Какви са тия кучета? Еми, много са верни. Винаги, нали, са най-умните в света. Това е доказано. Така ли? Да, разбира се. И това е, просто много привързани към стопаните си. Ето, това е на 6 месеца и седи до мене, вижте ги другите просто. Какво си научил за тия 6 месеца? Еми, знае три команди, обаче когато тя си иска. И така. Какво знае? Еми да седне, да легне, да даде лапа и сега горе-долу редом до мен да върви. Сега притеснена ли е или може да ни покаже нещо? Като гледам не се е притеснила. Знаме, ва Рита, ва тук. Ба! Седни! Седни! Добре! Браво! Дева! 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 Добре! Добре, момиче! Супер! Браво! Представете ни вашите домашни любимци. Елайте! Здравейте! Арчи, той е Дан, той е прашки мишеловец. И е прашки мишеловец. И е чешка порода. Защо държа това обичам да решите? Не знам. Исках да е малко. Определено е малко. Да. Как го разхождаш? В джоба си или на каишка? На каишка, да.
правите с Арчи? Как си играете? Как се забавляте? Ами, той много не си играе, най-много спим. Да, да. Има си две играчки и си играе с тях. Сам си ги хвърля и си ги гони. Сега тук какво ще покажете на избор? Ами, ще обиколим, ще покажем какъв е. Дружелюбени. А те двамата май са приятели. Да, те да. Познават. Още малки се познават. А това кой беше? Аз съм забравила. Аби. А, тя е женска, да. Приятелчета ли си? Да, още както беше малко. И защо си избира такова куче? Слушала съм, че са много... Да, и са много игриви за това. И как си играят? На стадиона ходим и тича тук много. Да, с играчки също. А това какво е? Красиво си. Това е чихуахуа, дългокосмест. Той е много любитен. Мъжки? Да, Черихан се казва. Той има много имена. Тя са първите. Да. Я ги кажи си. Черихан, Златица Маунтайн. Чири Ханс, Златица Маунтайн. Това му е заради неговото родословие. Вероятно от Златица. Да. Така е? Да. И защо си избра? Той вече има някакъв медал. Това от предишна изложба ли? Не, това си му е, тук си му е името. А, това си му е чик-чик. Да. Какво е това кученце? Какъв му е характер? А, той е много добричък, такъв дружелюбен, много игрив. Той обича другите разходки. Се разхожда. Ми в парка най-често. А на какво си играе? Ми обича да тича. Да си играе с неговите играчки. Желая ви успех да спечелите медали. Вини твоя домашен любимец. Казва се Крас. Не Краси, а Крас. Да, Крас е римски консул. Да. Много добро кученце. Има агресия така към други кучета, но не към всички. А към хора? Към хора не. Това, което се изписа по вестници и така нататък, не е точно така. Както си го направиш куче като куче. Каква порода? Питбул. Дружелюбна порода съм слушала. Значи, тези кучета не са лоши, в принцип. Това казвам, как си го направиш? И как го възпитаваш? И то си живее с нас, с хора в апартамента. Даже е много глезен. Майка ми е ужасно много глезен. Как го глези? Ами, купувам му скъпи храни и така нататък. Викам му маме. Ти не ревнуваш ли? Не. Аз се радвам, че така го приеха. От началото бяха доста скептично настроени. А на колко години? На 3 годинки. Доволен съм, аз друго куче не бих си гледал. Който е гледал питбул, не знам дали ще си гледа друго куче. Още малко и ще проговори, ама не може. Кучето се казва Кардам. Не звучи зверски, звучи сериозно, как го спитам? 3 годишно е, порода българско овчарско куче. Самата порода е много интелигентна, за толкова голямо куче са доста интелигентни, не са агресивни. Но зависи, всичко зависи от възпитанието, как се работи с кучето. И какво правиш за него, как го обучаваш? Ами кучето обучено предимно да работи в ринг, да се движи. Да сяда, да слуша команди, да се връща. Не е клас работещ, не се е занимавал с
В смисъл, когато работиш... Никой от да, с овцете не е хубаво, не е учено. Така да кажем, е декоративно. Отглеждане. Какво декорация си избрал? И къде го гледаш, в двор? В двора го гледам, ще си го гледам в двор. Грижи изисква, с какво го храниш, как го решиш? Ами има си специални гребени за тези кучета. Храним го преди всичко с специализирана храна, която и тук има на фирма. Може да не казваш на коя фирма. Не правим реклама. Може да не казваш. При тия кучета проблемът е, че те когато достигнат зрялост и са добре охранени, въпреки че са голями, ядат малко. Много хора мислят, че ядат много, но не. Малко. Да, кучето е с добра физика. Значи тези кучета на времето са отглеждани за борба да пазят стадата от вълци. И са добре развити, с добър костна структура, да речем, гърден кост, добри зъби. Искаш ли да го вземе? Искаш ли да го вземе? Важното за едно куче според тебе да знае, да умее. В принцип българските различните породи кучета се използват за различни видове дейности. Овчарското куче е определено пастирско куче за охрана на стадата. И тук малко спориме нещата дали кучето да го правим екстериорно или работно, защото все пак това е работно нашето куче. И те са малко своенравни, но много привързани към хората, като ги гледат и се отдани към тях. Какво прави кучетата агресивни? Това, което напоследък слушаме и четем непрекъснато за това колко са страшни кучетата около. Ми, кучетата ги прави агресивни, това, че никой не полага грижа за тях и не се отнася с необходимото внимание към самото куче. Това го прави кучето агресивно. Даже и най-агресивното куче може да стане най-доброто. С повечко работа и повечко усилия с него се случват нещата. Да. Най-вече с отношение.